Здравейте, приятели! И в това второ издание за месец декември на Балкан Фолк предстои да видим много народни песни и танци. Всички те ще ни покажат за пореден път кои и какви сме ние българите. Ще видите изпълнители от различните краища на страната. Ще ви срещнем с хора, които не само представят родния фолклор, но и са истински познавачи на онова, което са ни оставили нашите предци. Аз лично не бих пропуснала следващите 40 минути. Не го правете и вие. Вижте накратко как ще изглежда днешната ни среща. Днес първите изпълнения в Балкан Фолк ще бъдат от репертуара на ансамбъл за автентичен фолклор към народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабок, община Силистра. След тях ще слушаме и гледаме група за родопски песни, родопски звуци към народно читалище Гого Мавров, 1930, град Пловдив. Стракийски танц в това издание на Балкан Фолк ще ни зарадва танцов състав и линден към Народно читалище Просвета 1870 Свиленград. Накрая ще си припомним и четирите песни, техните заглавия и изпълнители от класацията ни песен на месец декември. Днес първите изпълнения ще бъдат на ансамбъла за автентичен фолклор към Народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабок, община Силистра. Изпълнителите взеха участие в 14-то издание на Черноморският събор Еврофолк, който ежегодно се провежда в Китен. Представителите на Силистренското село ще ви впечатлят не само с майсторските си изпълнения, но и с костюмите. Те са невероятни, защото с огромно желание пазят всичко онова, което са им оставили техните предци в най-чистия си и автентичен вид. Ето как го правят. Сука!
ансамбълът за автентичен фолклор е създаден през 60-те години с малки прекъсване. Той съществува и до днес. В програмата на състава се включват танци характерни за селото, за региона, доброжански, единствено и само такива танци. Поддържаме традициите на селото, освен танцовия ни състав. Имаме и коледарска група, лазарска група, певческата група я видяхте, мъжете. Те също изпълняват характерния за Добруджа коледарски обичай за нашето село. Какво е характерно за добруджанските песни? Оттам да започнем. Ами характерно е, че се пее за жертва, за това на поминъка на Добруджа. Сидба, жертва, това в общи линии. А какво изразяват вашите танци? Танците също, добруджанецът е ниско привързан към земята, затова и нашите танци са се преклекнали близо до земята. Пак, както казах, жетва, косени, сеидба, вършитба, това изразяват нашите танци добруджанските. Как се наричат хората, които изпълнявате? Ами, едно
първото хоро беше Сборенка, другите ръченица женска, мъжки ръченик и право хоро или опас, доброжански опас. Успяхте да погледате от програмата на Черноморски събор. Какви впечатления събрахте? Да, днеска станахме свидетели на изпълнения от други състави, които се представиха също така като нас достойно, представиха своите области, своята фолклорна програма и се личи, че съставите, които се явяват тук, са на едно добро ниво. Радвам се и че вашия фестивал дава възможност на такива състави като нас да покажат своите възможности. Скоро ще има ли юбилей на читалището? Какво си пожелавате? Пожелаваме се нашето читалище да поддържа такива, каквито сме наследили традициите, на такова ниво да ги опазиме чисти и да ги предадем на поколенията след нас, след още 110 години, понеже такава е годишната, да има изяви и все на такова ниво. Yeah.
срещата ни с добруджанци, сега е време да се срещнем и с родопчани. Ще го направим с помощта на група Родопски звуци от град Пловдив. Художествен ръководител на формацията е Величка Озунова. На гайдата ще слушаме Веселин Козарев. Изпълнителите взеха участие и бяха отличени в 6-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Групата е създадена преди 16 години. С много медали, сега от тук взимахме златен медал, с много грамоти, дипломи. Аз съм ръководителя Величка Озунова, гайдара ни Веселин Козарев. Разкажете ни повече за това как се е развивал състава през годините, след създаването му, какви по-големи участия сте имали, в чужбина били ли сте? Групата е съставена в 2001 година с 4 жени и 2 мъже. 8 години с нас пя дядото на Васко Василев Цигуларя, Васил Василев, и остави, защото той е вече на 93 години. От излизането на мъжете, сега вокалната група е само женска. Бяхме по различни места, в Червен кръст сме пяли 3 години, в едно читалище, след това 8 години в пенсионерски клуб и сега от близо 2 месеца към читалище Гого Мавров, защото там има голям гайдарски състав на родопски гайди и ние си попаднахме точно на мястото.
Какво е специфичното на вашия репертуар? Казахте вече родопски песни, но нека да ги разясним малко. Какво е характерно за тях? Песните са създадени от хората, защото те когато са женали, песни са пели. И те от самите хора, от живяването на хората, са създавали тези песни, които са се разпространявали в най-различни стилове. Така или иначе, чиста родопска песен е тая, която е създал народа. Вие променяте ли ги по някакъв начин, не, когато ги изпълнявате? Абсолютно. Само автентично. Много автентично. Родопските песни си имат специален говор, който не всички могат да ги пеят. Слушахме добруджански и родопски фолклор, но България е богата на музика, песни и танци. Затова в следващите минути ще ви предложа нещо истински тракийско. Тази етнографска област е много голяма. Ще гледаме един танц в изпълнение на танцов състав Илинден от Свиленград. Време е сега и да потропаме. Oh,
предстои провеждането на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 10 до 20 май 2018 година Старопрестолният Търновград ще осигури трибуна за изява на най-добрите в българското музикално фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Хубави песни и танци, времето лети неусетно. Така е и в нашето предаване. Останаха няколко минути, които ще посветим на класацията ни песен на месец декември. Вижте кои са предложенията ни този месец и изберете най-хубавата сред тях. Според вас, разбира. Дао ме си дао пере, по куку да сбере.
Разора дедо голема бача, посадила баба шарено цвеке. Тандрадам бахтадам голема бача, тандрадам бахтадам шарено цвеке. Денем го вадат, ноким го бират, денем го вадат, ноким го бират. Тандрадам бахтадам, денем го вадат, тандрадам бахтадам, ноким го бират. Приятели, това беше всичко в днешната ни среща. Не забравяйте, че очакваме вашите гласове за любимата ви песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции в тези студени зимни дни. Това са пожеланията от нашия екип. До следващия път!